След контролата с Черноморец Бургас разговаряме с старши треньора на Драгое, мистър Голаса. Мистър Голаса, първо победа начало на Берое, доволен ли сте от матча и от видяното? Мистър Голаса, премиер хубаво и екипа Огания, го сеща контент и по резултату и по да манера, коме хубаво екипа. Yo estoy muy contento con el trabajo que están haciendo ellos. Аз съм много щастлив това, което видях. Ayer se trabajó doble turno, hoy se trabajó doble turno. Hoy se trabajó a la mañana. Es importante, están muy cargadas las piernas, pero работиме много сутрин и след обяд. Имаше умора в краката на почти всички състезатели. Това е нормално за този етап на работа. Y така прочити нашата подготовка по принцип. Nosotros preparamos los entrenamientos y no pensamos que está el amistoso y lo jugamos como un entrenamiento más, tratando de hacer las cosas que pretendemos. И което ние искаме да се получи, накрая това се вижда и видяхме, казва това, което днеска се случи на терена. Кое бе най-важното за вас днес и на предната контрола като игра? Комек и Есозого и Жого Интериор, кек се аше кое ера мас импортанти пара лекипа и пара си? Но, el equipo este depende de los jugadores que jueguen. Podemos cambiar el módulo y jugar interiormente o exteriormente dependiendo de del adversario también. Направихме няколко схеми на игра, няколко модула на игра, проиграли сме всичко и това го изпробвахме в двата мача. Но какво още наблягате от тук насетне в подготовката? Ясно е, че все още отбора не е напълно сработен като екип. Какво ще наблягате от тук насетне? Е бо бен кларо, аинда екипа нощта 100%. Комек мистер вай курер комо с тренаментос и комо екипа да кипа френте пара фикар аинда мехор. Си, сегураменте но estamos bien porque estamos en plena preparación y es normal que los jugadores estén un poco con las piernas cansadas, pero bueno. Логично е, че отбора не е на 100%, защото и днеска сутринта тренирахме с много тежки крака, както обичаме да казваме на футболен език, и това е нормално за този етап, но с работата всичко ще се дойде на място. Какво виждате в младите футболисти за втори път? Двойката централни бранители на Берое са от мали момчета, отделно и други играят. Така, наблягате ли на младите или? Акредита мистер на Хугадореш Новош и Оже и у Хого Интериор Хогарам той Сентраеш Новош ке мистер дизе собре ищо. Но, жо, мучос анио хуге кон дос централес, con dos medianos, estoy probando y como te digo, no tengo me adapto a los jugadores que estén o que tengan que jugar. Аз винаги съм играл с двама централни и двама при тях в средата на терена и винаги съм се адаптирал, което това имам и по този начин практикувам моята работа. Мислите ли, че ще успеете да изградите истински екип на терена от толкова нови играчи, млади и съответно и опитни българи? Екипа те муйтош погадореш новос и мистер Ашек консега на финал конструир ума екипа жовен и бен препарадан. Си, сегураменте, еса е идея. Quiero que el Берое tenga una identidad, juegue un fútbol un fútbol lindo, así que estamos trabajando para llegar a eso. Това е моята идея, да изградя отбор с млади играчи и Берое да играе един добър футбол. Ще бъде ли готов Берое за първия кръг, който е след 14 дни?
Temos 14 dias até o primeiro jogo. Mister acha que para o primeiro jogo a equipa fica pronta a jogar, começar o campeonato? Sim, sim, sim. Estamos trabalhando com os tempos. O prof, estamos muito organizados sobre os tempos e organizamos e preparamos uma pretemporada, uma preparação para chegar o 14 bem. Всичко сме подготвили и планирали така, заедно с професора, така че на 14-ти всичко да е готово за първия матч. Благодарим. Grazie. Thank you. Gracias. Gracias. Muchas gracias.